Денят на живо започва. Здравейте, аз съм Наделина Анева. Днес ми гостува изпълняващият функциите председател на БСП Атанас Зафиров по горещите политически теми от деня. Знаете, вторият мандат пропада, защото Продължаваме промяната, Демократична България не получиха подкрепа и днес се отказаха да съставят правителство. Ще говорим за лидерството и възможни искри на Бузлуджа по-късно. Тук ще бъде Николай Николов, бившият шеф на главна дирекция Пожарна безопасност, сега съветник на министъра на вътрешните работи. Темите за пожарите и трагедията на хората, за грешките и липсата на техника. Сега казвам здравейте и добре дошли, господин Зафиров. Здравейте. Днес чухме новината от Продължаваме промяната, Демократична България, че ще върнат папката с неизпълнен втори мандат. Всички бяха сякаш съгласни с антикорупционното законодателство, което те предлагат, обаче не се постигна съгласие. Защо? Първо, ако позволите, се пошугувам да видим първо дали те ще получат папката за втория мандат, защото сега с тези процеси, които текат в Народното събрание и в политическите сили, да не се окаже и там някаква изненада. Ако се разпаднат, възможно не е следващата, което би трябвало. Точно така, ще го се разбира се. Малко е изненадващо е бърз отказ от поне опит да се направи да се сформира правителство, въпреки заявените предварително заявки, че такъв ще има. И това е на фона на демонстрираната готовност от всички политически сили за диалог, в това число и БСП за България. Ние отидахме на срещата, заявихме нашата готовност да участваме в допълнителен разговор по въпросната дискусия, като предварително обаче дадахме заявка, че тази дискусия не е обвързана с втория мандат. Ние бихме влезли на разговори за втория мандат, първо трябва да получим санкция от нашия национален съвет, но и да видим какви са вижданията на колегите по отношение на реализацията на този втори мандат. Защото ние сме казали, че в тази точно ситуация, в която се намира в момента мандатоносителя втория, би трябвало да бъде с менталитет на трети мандат. Тъй като те го получават извънредно, третия е малко по-различен. Знаете, той е надпартиен, там трябва да се търси по-различен подход. Какво обаче не се получи в този диалог? Ултимативно ли звучаха тези 7 точки? Няма особена разлика между подхода на ГЕРБ и на Продължаваме промяната, Демократична България. ГЕРБ казаха, ако не ни подкрепите правителството, никакъв друг сценарий няма, даже отиваме на избори. ППДБ казват, ако не подкрепите тази декларация, ние няма да правим нищо. Долу-горе този ултимативен подход видимо не сработва. Особено пък в тази ситуация, в която се намира парламента, при тая ниска легитимност, при тази преизчислена през ниската избирателна активност, делегитимация дори и на големите условно наречено политически сили, видимо е, че подходът трябва да бъде по-различен. Ние наистина имахме желание за диалог, за разговор. Обяснихме с какво ли сме съгласни в тая декларация. Останахме с впечатление на тази среща. Нашия екип го каза, че тая декларация е отворена за допълнителни разговори. Плюс това, съгласете се, че прекалено претенциозно е да искаш да правиш съдебна реформа, стъпвайки на нарушение на Конституцията, защото те това поискаха от президента, да наруши Конституцията. Този 3-месечен срок, в който да се приемат. Точно така. И в същото време говорим за съдебна реформа. Отделен пък е въпросът, че точно едва ли нали, Продължаваме промяната на България могат сега да говорят за съдебна реформа на фона на това, което сътвориха с българската Конституция. И много неща, но принципно ние сме не приемаме сега това разделение, който ни подкрепи е за корупцията, пък който ни подкрепи против. Няма такова нещо. Ние категорично и последователно през годините сме имали нашето антикорупционно поведение, законодателно и всичко останало. Казахме нашите аргументи на тази среща. Имаше много слабости в тези точки, но можеше да стане някакъв диалог. И започна някакъв диалог. И в един момент днес разбрахме, че мандата се връща. По-скоро бягане от отговорност е това според мен и всичко отива сега. Нека да видим обаче какво ще бъде. Ние демонстрирахме диалогичност. За мен това е важното. И останалите партии. Тоест, има някаква отворена врата за третия мандат. Хайде, така да го наречем. Сякаш се подготвяте за третия мандат. Президента каза, че утре се връща в България и ще каже кога ще връчи втория, ще бъде изчерпана бързо процедурата и вървим към третия. Точно така. Може ли БСП да получи? Готови ли сте ИТН с другия вариант? Има различни варианти. Ние не се месим в работата на президентската институция. Не сме проявявали такова желание за мандата, но винаги сме твърдяли, че сме готови при всякакъв сценарий да участваме активно в този диалог. Аз лично така запазвам една умерена доза оптимизъм, защото смятам, че все още възможностите на този парламент не са напълно изчерпани.
Умерена доза оптимизъм за кабинет. За възможността, да. Вижте какво се случва в държавата. Държавата гори в момента. Обществото се раздира от проблеми, противоречия. Той затова е някакси подходът несериозен, защото да се фиксираш само върху тая въпрос на съдебна реформа, то при условие, че съвсем скоро си е правил по един доста нескопосан начин, оставяйки на заден план горещите теми на обществото, истинските проблеми, не, за нас не е сериозен подход. И затова третия мандат, мандатоносителя трябва да влезе в разговора с съвсем различен подход. Наистина на масата на разговорите трябва да сложат важните, горещите теми пред българското общество. Да не ги изборявам. Знаят се. Всеки може да ги усети по бита си, по джоба си, по ежедневието. Защото видяхме как ги подредиха, продължаваме промяната. Дайте вие първите три. Ясно е. Демографска криза, здравеопазване, доходи, образование. Да продължавам ли? Много са. Но най-горещата в момента са пожарите. Пожарите и разпада на държавността. Айде да кажем. Това, между другото, това е, може би, основната тема. Разпад навсякъде, повсеместен, и ситуацията с пожарите го демонстрира по един доста болезнен начин. Аз вчера разговарях с кметове, няколко пъти с представители на държавни институции, буквално плачат хората, цели села горят, ужасно е. Всички това, видяхме се случва, тези потрясаващи репортажи, след малко ще говорим. И нали разбирате на фона на тази човешка трагедия как стоят българските политици, парламентаристи, партии, които в момента стоят и се занимават с незначителни неща. И затова изпреварвам, може би, разговора, но да кажа, че днес от БСП за България внесохме предложение бюджетна комисия спешно да разгледа въпроса за оказване на помощ. И то спешна помощ. Държавата вземе мерки с закупване на техника, с компенсиране на пострадалите. Всички тези комплекс от мерки, който трябваше да бъде вече факт, и съм удовлетворен, че бюджетна комисия днес на заредно заседание взе такова решение. Всичко това, което поискахме, точно да започне процес на компенсация на пострадалите и спешно осигуряване на техника, консумативи, всичко е необходимо, за да не се допуска повече, колкото и да струва. Вижте, не може една държава с претенции за солидност да пести от това. След като имаме пари за всякакви други нали, неща, в това число и въоръжение и какво ли не, стотици милиони и милиарди, трябва да намерим и 200-250 милиона за пожарна техника, защото това, което се случва, е недопустимо. Добре, сега идвате от среща с Майя Манолова, работите упорито за ляво обединение. Възможно ли е обаче такова ляво обединение? На Бузлуджали ще го обявите. И какви са шансовете на БСП да изплува? Вие сте потънали в момента доста ниско в... Не бих използвал тази квалификация, не бих я използвал, потънали. Просто, и на кое място сте в парламента, просто, като с численост депутати? Просто не успяваме да реализираме този потенциал на лявото, който има в страната. И е, да, наистина, унизително е лявото да се измерва в 7-8, нека са 8,5-9% като цяло. И затова не просто, че е възможно, то е наложително. Защото за да има силна държава, трябва да има силна левица. Левицата винаги е била стожер на държавността. Така разбираме и с тази идея влизаме в разговорите за лявото. Да, то е напълно възможно, нещо повече, то вече се реализира. Това ляво обединение, да, неговата кулминация се надяваме да бъде на Бузлуджа и в навечерието на Бузлуджа, където организираме една голяма среща, която ще бъде излъчвана по всички възможни начини, канали и така нататък, социалните мрежи, на която ние започваме, по-скоро там ще го финализираме. Ние го започнахме този диалог, там се надявам да го финализираме с един финален документ, постамент, идеологически, на който да стъпим и забележете обаче разликата и да зададем нашата заявка за спечелване на следващите парламентарни избори. Това е по-различното като менталитет, което смятам, левицата ще... Точно така, левицата иска да бъде първа точно на следващите парламентарни избори. Имаме нашия вдъхновяващ пример на френската левица. И нищо не пречи да го повторим в България. Имаме уникален шанс, имаме разбиране от всички политически субекти. Всички, тук подчертавам, всички няма да делим никой. Всеки е добре дошъл. Кажете с кои леви. Имаме готовността да го направим. Говорили? Имаме и историческия шанс. Имаме и ситуация в страната, която позволява. Да има в момента страхотна възможност. С кои леви формации сте говорили и ще правите общ ляв фронт, който да спечели вота? Днес говорихме с Преси България на Майя Манолова. Много хубава, позитивна среща. Така, нещата, които ни събират, са много, много повече от нещата, които ни разделят. Вчера бяхме за втора среща с левицата.
Вижте, няма да ги изброявам всичките, защото са много партии. И рискувам да пропусна някой. Само ще кажа, че има и социал-демократи, има и комунисти, има еколози, има леви движения. Целият спектър той, ние ще го покрием. Така както направиха Франция. Франция, между другото, знаете ли, че за една вечер, буквално за една вечер, си написаха платформата, разбраха се и спечелиха изборите. А ние имаме доста време и смятам, че ще го направим. Господин Зафиров, в самата БСП обаче има много сериозно разделение. Вие ще кажете спорове за лидерство. Сега има спор дали Корнелия Нинова е лидер, председател на партията, защото според решението на съда тя остава вписана. Първо, нека не говорим за лидерство. БСП не е лидерска партия и няма да бъде лидерска партия. БСП си има своите колективни органи, колективно начало и ако това колективно начало е било по някакъв начин пренебрегвано, то тук нататък няма да бъде така. И председателя ще бъде пръв между равни в БСП, който и да е той. Предстои избор на председател. Този процес върви. Ние в момента сме в пълен цикъл от 4 избори. Той ще бъде финализиран с преки избор през месец ноември и конгреса през месец декември, който ще избере Националния съвет. Това е цикъла, който върви. Той си е нормален и върви по нормален начин. Няма проблем, още по-малко лидерски в БСП. БСП е подредена партия, има си устав, има си правила, има решение на Софийски градски съд от 15-ти. Аз ви благодаря, че цитирахте точно функцията, която изпълнява в момента. Изпълняваш функцията. Кой обаче ще... Това е всъщност и решението на Софийски градски съд. И ако се отиде на избори, кой ще внесе регистрацията на партията? Проблем, трябва да е Нинова и кой ще ради листите? Също въпрос за редението на листите, който не може да бъде въпрос, защото листите ще ги реди този, който ги е редил винаги. Националният съвет на БСП и коалицията. По предложение на изпълнителното бюро водачите, а листите, самите листи, структурите се реди от местните структури. Винаги е било така и пак ще бъде така. Може ли обаче да се получи ситуация сходна с тази в ДПС? Да се разделите на две, включително и парламентарната група? Няма така, казвам категорично, няма такава опасност. Аз благодаря на всички колеги от парламентарната група за разбирането, че в момента точно БСП трябва да излъчва много ясни, категорични сигнали, след като БСП се заела с ролята да лидира в лявото политическо пространство, истински да лидира, но забележете, това е разговор между равни. Ние влизаме в този разговор с нашите колеги като равнопоставени политически субекти и се явяваме като такива. Въпреки всичко, трябва да има все пак субект, който да лидира. Аз се радвам, че историческата мисия за това се падна на Българската социалистическа партия. И благодаря на всички колеги и на цялата партия, между другото, защото за този нов път на помирение вътре в партия, подадена ръка и консолидация на работа, ние имаме подкрепата на всички структури, ясна, еднозначна и категорична. Сега накрая върви една интрига. Снощи четох, че на Бузлуджа няма да дадете думата на Корнелия Нинова. Тя иска да държи реч, но вие просто няма да я поканите на трибуната. Ето пак влизаме в... как да кажа? Също няма никакво значение кой ще говори на Бузлуджа. По-важно са хората, които ще дойдат на Бузлуджа. И тук това, което вече с голяма доза увереност мога да ви кажа, че предварителните заявки, които получаваме от нашите структури, са в пъти повече, отколкото последната година. Това ще бъде една наистина впечатляваща Бузлуджа. Искаме се да вярвам, че това ще бъде този старт на процесите в лявото, който ще накарат лявото в България. Не просто да тръгне нагоре, а просто да избухне. Ще бъдат интересни заявките, които ще дадете от Бузлуджа. Ще наблюдаваме кога точно е. На 27. На 27, срещата, на 26 е този форум, вечерта, на който ще излезете с обща идейна платформа. Точно така. Но срещите ни до тогава продължават с нарастваща динамика, включително и между младежките ни структури. Ще е процеса на консолидация, върви уверен. Добре, благодаря ви много за този разговор. Ще ви очаквам отново. Останете с нас и след рекламите. Тук идва Николай Николов, бившия шеф на Главна дирекция пожарна безопасност, сега съветник на министъра. Ще говорим за пожарите и трагедията на хората. Здравейте, тук е Николай Николов, съветник на министъра на вътрешните работи, бивш шеф на Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението. Здравейте и добре дошли. Добре заварил. Днес 18 юли, професионалния празник на спасителите и на гражданска защита. Честит празник. Благодаря, честит и на момчетата от Главната дирекция. Те го празнуват на терен. Бяхте забравили, че имате празник? Да, да, обаче е приятно да някой да те подсети в такава една атмосфера, че имаш празник. Честит празник на всички колеги от Главната дирекция,
За съжаление, не го карат по най-добрия начин. Всички са на терен, обстановката е тежка. Сега, вие днес бяхте на председателски съвет в Народното събрание. Ще кажете какво се разбрахте там. Какво се разбраха политиците за закупуване на нова техника. Но идвате от щаба. Кажете, България гори. Каква е последната информация? Къде е най-тежко положението? Тежко. Аз доскоро употребявах термина динамична обстановката. Бързо се променя. Към момента е тежка, наистина тежка. Особено в Ямболско. Какво се случва? Покрайнините на няколко села са реално застрашени. Във Воден нали е овладян на пожара или все още не? Този пожар няколко пъти променяше посоката си на развитие тук към турската граница, тук към посока запад, вътрешността на страната. Така или иначе, като казах турската граница, включително и турските колеги сме ги предупредили, че е възможно в тяхна територия от нас да влезе пожар. Няма застрашени животи, но не така стоят нещата за крайните къщи на някои села. Говоря за Шарково, Малко Шарково, Воден. Във Воден. Крайново. И в Шарково все още ли има опасност да горят още къщи? Колегите правят всичко възможно да ограничат максимално. Вятърът, който е там на терен, е със скорост повече от 70 км в час. Огнена се разпространява като някакво огнено кълбо, което не е в състояние да бъде спряно. Силният вятър не позволява на хеликоптерите да летят. Установката е много тежка. Желая късмет на колегите, увереност, че ще се справят, сили Господа даде, за да оцелеят. Сутринта имаше брифинг на министъра на вътрешните работи и главния секретар. Главния секретар каза, че са ликвидирани 184 пожара. Това за вчера. Това за вчера. Това за вчера, за днес? За днес са повече от 250. Повече от 250 са ликвидирани? Да. За голяма радост болшинството си пожарите, предвид бързата ни реакция, биват, докато са по-малки, погасени. Сега, например, мога да ви кажа, наскоро даде сигнал, че в района на Беклемето се виждат пламъци. Това е надморска височина над 1500 метра, Стара планина, Централен Балкан. Докато отидат нашите сили, ще мине сигурно 30-35 минути. Там вече ситуацията също може да остане много, да стане много сериозна. Беклемето. Поради което служителите на парк Пирин, на Централния Балкан, нашите горските стопанства пътуват натам. Бързо, мобилизирано, ако може, по-в началото да бъде хванат, да не стане голям. Господин Николов, всички снощи гледахме драматичните репортажи от село Воден. Нека да се съсредоточим върху тях. Пострадаха къщи на хора, това са човешки трагедии. Нека да чуем част от разказите на пострадалите от репортажа на Марията Николова. Не знам, що не умра ми към Божичко. Защо не умра, Тошко? Прибери ме, Тошко. Прибери ме, не мога да живея, паше, Тошко. Погледнете, кой чудо я. Един комин има само. Само един комин от двоетажна къща. Снощи дойдехме първият етаж. Гори огън. И отказаха да дойдат. И пожарните бяха тук. Две пожарни. Една не дойде. Вечерта имаше ли кой да пази то пожар? Ако имаше пожарна, докато щеш да гори, щеш да ми спасат къщата. Никой слизам на центъра, му свалиха, няма никакъв полицай. Какво правите, Горшко? Тя му казвам. Какво правите? Викам, сте се наредили, къщата ми гори, викам, па вие стоите. Дошла пожарната, пръснала малко и се тръгнала, казала. Водата свърши, викат, на Вкрайново. Къщата още гори, долния етаж. Помолих пожарната, тука беше. Елате, къщата ни още гори, да изгасите. Те ми отговориха, не изгоря къща, какво да гасим вече? Никой не помогна на селото. Гледаха ни сира. Драма и трагедия за всички тези хора. 35 къщи във Воден са погълнати от огъня. Можеха ли да бъдат спасени? Явно не, след като не сме успяли. Да, съжалявам за загубите, които са преживели тези хора. В същото време нямаме загинали, нямаме пострадали. Все още.
Подобни стихии в Съединените американски щати, най-мощната държава, притежаваща всичко, погълват имоти за стотици милиони. Дават и жертви. Към момента ние нямаме жертви. Това дано устои. Да не загине някой пожарникар, спасител, да не загине някой гражданин на България, поради което основното, което се опитва да направят колегите, да пазят максимално селата, къщите, които са застрашени, да бъдат освободени от хора. Да няма загинали хора. Често пъти се налага трудно подвижни хора да бъдат извеждани. Някои да бъдат убеждавани, че е опасно, че трябва да напуснат. В интерес на истината, колкото по-голям става пожарът, толкова повече хората вярват, че да, по-хубаво да излязат, да спасат живота си. Съжалявам за това семейство, което загубило къщата си, но пък Господ здраве да им дава, да имат шанс да си направят нова. Всъщност, като казах нова, днес бях на председателски съвет, вие мисля, че анонсирахте преди малко. Един от основните въпроси беше как да бъдат подпомогнати тези хора. Как може държавата светкавично, изключително бързо да реагира така, щото хората да получат не толкова обезщетение, колкото подкрепа за предстоящия им живот. Да знаят, че има смисъл да продължи този живот. Че могат, как могат да възстановят. Как може да им се помогне? Няколко варианта вице-премиерката подсказа, които са възможни и по ангажимент в най-близко време. Вероятно още утре ще бъдат готови с една методология, по която да могат да бъдат отпускани, насочени по-скоро финансови средства, точно към хората, които се нуждаят и тези, които наистина са повече пострадали, да получат повече. Не на калпак по 1000, по 2000 лева. Може ли да им се сградят къщи? Не е коментирано това. По-скоро и аз не мога да го коментирам. Не мисля. Спомням си 12-та година потопа в село Бисер. Тогава имаше една инициатива за възстановяване на къщите. Оказа се, че въпреки огромните усилия, които направи тогава държавата и отделни политически сили, дарители, като че ли разделихме селото. Успяхме на половината от пострадалите да се направят нови къщи. За другата не достигнаха парите. Ама тези, които са направени, аз съм ходила, знаете ли колко са богаташки къщи? Защо трябва да се прави толкова? Нямам отговор на този въпрос, да. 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 Достатъчно да има къде да живеят. Смятам, че като че ли е по-справедливо да има място, където да преживяват, да не е толкова възстановяване в пълния размер на това, което му ще. Кажете ми първо, допусна ли някакви грешки пожарната в тези дни, в които толкова много къщи бяха изгубени? Можехме ли да поискаме помощ отвън? С нощи дойдоха два чешки хеликоптера. Аз видях, че целите Балкани горят. Около нас е доста сериозна обстановка. И в Северна Македония там има повече помощ, но те са поискали международна помощ. Защото те нямат нашия капацитет в интерес на истината. Капацитета на българската пожарна е един от най-сериозните на Балканския полуостров. Тук няма спор. Трябва да го кажем и това. Сравнително на време, според мен, поискахме помощ по механизма за гражданска защита. Там трябва да знаем, че има една процедура, накратко ще ви обясна. България се обръща към ERCC, това е центъра в Брюксел, и казва, имаме нужда от 5 хеликоптера. След те разпращат по всички държави членки и казват, България търси 5 хеликоптера. Държавите членки отговарят, имаме един, нямаме. Брюксел казва, ето, Чехия има 2, другите, за съжаление, не можем да ви осигурим. Ще ги приемете ли тези 2? Ние казваме да. Чехите започват подготовка на хеликоптерите, това е пресичане на граници. Отделно с хеликоптерите има логистика, това са няколко камиона с техници, които да могат да поддържат хеликоптерите тук. Николко поискахме. Така че е необходимо време. Необходимо е време. Дойдоха, тук са чешките хеликоптери, цял ден гасиха. За съжаление, в момента не могат там да гасат. Ние повече от това ли поискахме, защото ни изпратиха 2? Да, ни изпратиха, да. Толкова предварителната информация беше, че толкова могат да ни осигурят, затова толкова поискаха. Да. Някакви грешки? Вероятно, да. Няма как да няма грешки при такива мащабни ситуации, при които на ден възникват повече от 200 пожара,
всеки един сам за себе си е рисков, трябва много бързи решения да се взимат. Но знаете ли, при нас е важно да се вземе решение. Често пъти бързите решения не са най-правилните, поради което и обучението на нашите пожарникари, особено за техните ръководители, е насочено към това. Как бързо да оценят обстановката и да вземат най-доброто, най-правилното решение. Има грешки. При нас това е тежка ситуация. Още по-тежко става на разбора. Защото тогава си посочваме очи в очи. Абе, човек, ти защо не направи това, а направи това? Ако го беше направил, по-добър резултат. И това ще има неприятни разговори, да. Господин Николов, във Воден, пак се връщам към Воден, близо до Воден, в село Горска поляна, ако не бъркам, има газо компресорна станция. Mm-hmm. Можеш ли да пламне газопровода и какво ще стане тогава? Тогава ще стане голяма беля. Те затова и нашите колеги, един от първите обекти, който обезопасиха, беше това нещо. Министър каза, че там специални усилия са хвърляни. Точно така. Колко близо беше огъня повече... до тази станция? Не толкова, за да застраши непосредствено. Сега в момента не мога да кажа колко близо огъня. Но, така ли, че там всяка година в този регион възниква не чак такъв, но подобен пожар. Обектът, компресорната станция ни е известен. За него полагаме специални грижи. Ако щете, пожарникарите го знаят, как по най-бързия начин да пристигнат до него. Това е така наречен критичен обект, който се пази много внимателно. Дано и сега успеем да го опасим. Дано, защото чета, че пожара все още обикаля наоколо. Ами, значителна площ между 4 села е вече. Много е сериозен пожар. Вятъра е как северо-източен, като че ли се пада, изключително силен вятър, който не пресказва. Обръща посока и само след 5 минути на километър-два за теб нов пожар. А и накрая, преди малко Атанас Зафиров спомена, че бюджетна комисия взела решение, не стана ясна сумата, но той каза, все трябва да се намерят 200-250 милиона да се купи техника. За колко време можем да си купим, например, 2 хеликоптера или някаква друга техника? Сега, 200-200 нещо милиона са огромна сума пари, която обаче пак не е достатъчна, за да се направи това, което е необходимо да се направи. Тези пари и 250 милиона не могат да се похарчат днеска за утре. Има си закони в тази държава, това е закона за обществените поръчки, който на практика е Европейската директива по този въпрос. Не можем да прескочим. Трябва да спазим процедурата, за да бъдем честни в изразходването на тези средства. Отделно от това, тук да речем има... За една година бихме могли да завъртим целите обществени поръчки, включително и през трите етапа на съд, за да е всичко прозрачно. Но пък насреща са производителите. Няма капацитет в Европа, въобще в света, да се произведе толкова бързо хеликоптер. От няколко години натиска върху тези производители от страна на купувачите, на клиентите като нас, е огромен. Виждате какво става с линейките. Не можем, имаме парите, не можем обаче да ги ставим веднага. Времето изтече. Много кратко да ми кажете, можеш ли, понеже има спекулации, можеш ли с тези БТР-и, които дарихме на Украина в момента да се гасят пожарите? Не. Можеха ли да помогнат? Не. Нали кратко? Не. Да, кратко. Не. Добре, благодаря ви много за този разговор. Николай Николов, който не е спал цяла нощ, защото е бил в щаба. Николай Николов с над 42 години опит, нали? Точно така. Да. Да. И който беше забравил, че днес спасителите и гражданска защита имат празник. Благодаря ви още веднъж. Благодаря на вас, че избрахте денят на живо. Желая ви спокойна вечер. Останете с новините на Нова Нюс.